Здравейте, аз съм Ники и продължавам да снимам на Skyblock. Добре, намерих... Направих мостчета до честовете. И в единия искам да кажа, че намерих... не знам как се казва, ама... Сложих го тук до честа, щупих го. И ми даде 3 диаманти и 6 айрон. И сега ще отида до последния чест и ще видя какво има. Сигурно ще е нещо тук. Уверен съм, че ще е нещо тук. Може да играе оцеляване в бутилка. И извинете, че играх толкова много. Просто сега няма какво да гледате. Да фък за малко. Другите често имаше просто купче айрон. Аз пък купче айрон имаше купче злато. Още малко и... още малко. Добре. Значи сега... Добре, хора. Видях едно нещо. Добре, още едно купче злато. И това беше от мен, Ники, и това беше Skyblock. Съжалявам, че беше толкова късо са поредицата, просто 2 епизода, но чао.